на плазма бърст. Какво става? Да, тук сме... Шит! How to drop weapons. Без да изтогвам писах след. И ето ни нас. Чакай аз да си видя как се изглежда. Чакайте колко живи съм. Защото аз не виждам да стигне. Само този е жив. О, сега трябва да си бием срещу зомбите, което е малко досадно. Защото те не умират, трябва вие да умрете. И тогава приключва играта. И който остане последен, трябва да бъде нещо като победител. Нали така? Този май идва да ни хилва. Не идва. Да, си. Защо не говориш? Тук съм. Момчета, иска да пирва, да. Иска да ни хилва. Само, че не може да влезне. Момчета, да знаете, че ако започнем игра и аз не съм тук, ме пасете, защото иначе ще му убият. Моля ви се. Аз стигна две вода. Добре. Аре бе хора, няма да почнем вече. Трябва да изчакаме този да умре. Нека умира вече. Аси, направи така, че да таковаш. Убийте го! Клипа на пауза и се върни, когато започнем игра. Добре хора, спирам клипа на пауза и ще се върна, когато започнем игра. Да. Абе, аз Хора, влязам. Така Чакайте, Боби. Бъдното ми е. Их, мамка му. Имам само един сървър на Кюсто маповете. Мамка му да иба. Аз ще умра. стига си псува, човек. Бати, имам само един сървър на Кюсто маповете. Нямам повече. Ще изляза и пак ще вляза в това. Омага, аз пък съм на друго такова, на друг континент. Ами, какво, клипа да го продължавам ли, какво? Не, чакай, как се... Пак ще спра на пауза. Дето е чето... Хора, отново сме тук. Коста! Тоща! Или които сте там? Ендърчета. Не се сещам друго. Не бягай. Аз ще бягам. Ба, те ще му убият. Пляс! Баси ме през червената врата, Боби. Да, видях ме, убиха ме. Влези ти през червената врата. О, ще вляза. Не успех, че ме убиха. Как да се убиваме, бе? Червени в червената врата са. О, не, убиха ме и мен. Аз... Това ми е тъп, аз ще изляза. И аз. Окей, хора, Да. Хора, тук съм, да, намерихме сървър. Ужасно. Сега ще излезем, защото е ужасен сървър. А? Сега ще излезем от този сървър. Защо? Защото не сме духове и ще ни убиват постоянно. И какво като... Няма! Супер готино е, човек, повярвай. Дух! Не, как си здравей? Стига, бе! Убих вече един дух. Какво това ще ме хилна? Хил! О, мерси! Долу е Боби, да знаеш, долу е Боби. Умря ли, бе? Yes! Аз го убих, защото аз си пих водата и някой ме уби. Дух, къде Не, си? това ни си... Хил! О, тук има някакъв. О, да! Боби, ти ли си това? Не, аз съм мъртъв, тази хилни ме. Защо? Ти си дух, Боби, не може духовете да те убиват. Пробвам се! Духовете ще убиват. Нека. Някъде из тъмната стая има дух. О, видях мечовете. Има ли мечове? Ние имаме мечове тук. Ние с това ви убиваме все пак. С тези мечове можеш да ланшотнеш. Олев, аз съм в някаква червена стая. Да, като съм. Дали не... Защо сте изпри толкова ми? Не е честно.
Ние общо взето ви разцепихме. Иди да си security wins. О, ние ви водим с 5 победи, така че. Ние ви водим с 5 победи. Аз толкова път ще мина от един друг път. О, Май се сещам кой е. Да, тук е червената стая. о, той е при червената стая. Галина, аз знам къде е. Идвай. Момчета, вие щяхте ме оцелите, ама аз пропуснах патрона, така че... И щяхте ме оцелите. О, в кой ме уби? О, това бях аз. Това бях аз. Не, мангала, аз е толен. О, Боби, какво става, бе? Трупчета. Гати, не, някакви ми били. Не можах да заспомня. Наша го идва. О, колко ти е грозен трупък. Не можах да претърда. Тази, давай. Yes! Big team wins! Woohoo! Тази останала разкатано момче. Добре, сега ще видим кой е разкатал момче. Ехо! Добре. Да. Нищо. Просто промено нещо тук. Има някакъв дух тук. Виждам го! Къде си, Боби? Галине! Добре, аз излизам от този сървър. Защо? За И какво? пак ще влезеш да... Аз влизам пак. Искам да стана дух. Защото ние сме по-малко и ни трябва един дух. Галина, Ти къв си? Галина, за жалост не си дух. Добре. Откъде знаеш? Галина, аз те хилнах тук, що между другото. Да, знам. Ама останете си хора! Вие сега, когато ние влязохме, ни разкатахте направо. За първи път хората убиха дух. Аз просто стрелнах надолу, за да видя дали има дух. Стрелай, Май трябваше да се скрия. Галина, стреляй произволно и ще убиеш дух. Да, знам. Аз много искам Ако изобщо има дух. Искам да видя колко си човек. Обнови ли като човек? Ей, тук има един от моите. Който... Тази, здрасти. Не, някакъв ни разкрива, това не е честно. Ама той някакъв ни разкрива от боя. Ама вие виждате ли ни? Да, ние ви виждаме. Що? Питам. Защо сте пред нашата база? Остава Ей, ли? така за кеф. Във вашата има един човек. О, значи той е до нашата база. Не, той е във вашата база. Не беше затворил. Той си взе пистолетче. Шафа, бе. И аз си вземам пистолети. Какво? Той те уби с пистол. Галина, на горния етаж ще внимавай. Бързо от друга страна. Не можех да презаредя. Ние сме. Yes! Разкатахме ви. О, Боби, знам как да станеш човек. Вече влезе от нашата. Боби, знам как да станеш човек, а аз да стана дух. Как? Първо и двамата излизаме и първо аз влизам, после ти влизаш. Да, не го помня. Излезе ли? Да. Сега Сега съм. Ти съм дух. Да. Аз съм дух. Двамата сме духове като. Американен. Как се казваш сървъра? Джоско. Гаст, да сме по-точни. Ти влезе ли? Аз ли? Да. Да. И пак. Влизай сега. Влез сега. Един дух излезна. О, добре. Къде е Джост? Бързо. Ето го. Yes, дух съм! Сериозно ли? О, ние сме четиримата духове. Да, тримата, защото тук
Добре, хора, Бигме, аре, почваме сега. Момчета, ако искате, аз ще ви казвам какво е да си дух. омага. Добре, но как да ставаш невидим? Абе, той без това ти още в началото се навиди. Да, и те не те виждат, така ли? Да, А ти ги виждаш. да. Малко нечестно. Малко нечестно си помня. А, те ни са отворили. Лампите им. Трябва да им чупим лампите. Как? Те така, като сме на лампата, може да ни видят. Това не го ли знаете? Чупете лампите, бе! Така ли? Да, те ни виждат така. Нямам повече лампи. О, духо, ето. Мен ме уби. И мен. Не. О, аз взех хилващо пистолетче. О, аз ме хилнеш, моля са. И мен, и мен. О, what? Наново ли почнахме? Да, ние бихме. О, добре, още за една минута дали ще мога да направя? Да. Ако не направим също хилве. Чакайте тук. Ако не успеем, ще направим още един клип. Нали? Нали е лекно. Почваме игра. Добре, хора, ще продължим в следващия епизод.